Здравейте, уважаеми зрители на БНТ и отблизо. Предаването за добрите новини и хората с истории за пример. В красиво украсеното ни студио и сред коледния дух, който витае навред по това време на годината, започваме и ние това предаване. И този път сме по-кратки, за сметка на това, все така съдържателни. По реакциите ви във Facebook страницата на предаването отблизо с Мира разбирам, че оценявате положително труда на целия екип. Сърдечно ви благодаря. Нека ви покажа сега накратко какво сме приготвили в предаването днес. Днес в отблизо ще видим. Не само хората, вече и животните влизат в битка за ревностни последователи в социалните мрежи. Кои са домашните любимци и най-добрите инфлуенсъри в рубриката Хора сред другите? Как са изглеждали първите коледни картички в България? Вярата и науката хванати ръка за ръка в живота на гастроентеролога и подякон доктор Камен Данов. Сега, скъпи приятели, отиваме в рубриката Хора сред другите. Днес Татяна Йорданова ще ни покаже най-влиятелните животни – инфлуенсъри. Ще видим и техните коледни фотосесии. Защото какво животно си, ако нямаш коледна фотосесия? Нека да видим. Да, хора сред другите, този път е за животните. Тези, които ще са най-щастливите от факта, че идват коледни празници, че ще сме си повече време вкъщи, че нещо от трапезата може да отиде и в тяхното меню. Обаче, вижте това чаровно, фотогенично коте или кученце. Така както си стоят, те изкарват в пъти повече от минималната работна заплата в България. Някои от тях успяват да изкарат на стопаните си поблизо 3000 лева само с една подобна снимка в социалните мрежи. В тези случаи стопаните им не работят, за да хранят домашните си любимци. Точно обратното е. Домашните им любимци изкарват прехраната на стопаните си. Ето, например, най-известното кученце има общо 30 милиона последователи във всички социални мрежи. И според някои информации, изкарва по 25 000 паунда само с една единствена снимка, качена в интернет. Благодарение на това, че са известни, тези животни стават едни от най-скъпите рекламни лица. И фирмите се надпреварват, чие лого ще стои някъде около домашния любимец, който по всяка вероятност дори не подозира, че трупа и слава, трупа и пари. И още нещо съвсем немаловажно, понеже не всичко е пари, някои от тези домашни любимци чрез известността си всъщност се борят за каузи. За хуманно отношение към животните, за по-чиста природа, за по-малко пластмаса. Обаче всичко това е лъскавата част. Оказва се, че за да превърнеш домашния си любимец в рекламно лице, не се изисква той да е красив и фотогеничен. Напротив, някои хора превръщат в звезди домашните си прасенца или пък коне, дори таралежи. Изисква се обаче много труд. Всичко това, въпреки че изглежда, звучи доста лесно и симпатично, става с доста сериозен труд. Прически, обличане, позиране, преговори с клиенти. Стопани на такива звездни домашни любимци казват, че всеки ден правят около 400 снимки, за да се получи една, която да бъде сполучлива. Превърнали са се в нещо като асистенти на своите домашни любимци и ги обгрижват денонощно. Сега, гледайте! Скачаме във времето и пространството, защото сме на гости на един от най-известните домашни любимци в България. На гости сме при котаракът Румен и сега неговата асистентка е тук, за да я попитаме всичко, което ни интересува по тази тема. Как изобщо ти хрумна да направиш котарака си инфлуенсър, както е модерно да се казва днес? Изобщо не ми е хрумвало. Честно казано, не съм го мислила като концепция, не съм предполагала дори, че така ще стане. Не е имало момент, в който да реша, ние сега с моя котарак ще ставаме големи звезди. Просто си взех котка и започнах да качвам нейни снимки в моя личен профил във Facebook, при което моите приятели много я харесаха и се възторгнаха. И казаха, качвай още. Казаха, направи и страница в интернет, собствена, не самостоятелна. И аз казах, ми по-добре да я направя, защото почва да става така доста психарско. Отваряш Facebook страницата на някаква жена на средна възраст и само снимки на котката. И нали, това не стои добре, просто не е окей, не трябва да се прави.
и отделих Румен в собствена негова страница. В началото първите дни бяха основно мои приятели, негови последователи, но супер бързо нараснаха, всъщност, което мен много ме изненада. 200, 500, 1000, 10 000 имахме за няколко месеца последователи и аз просто не можах да разбера какво се случва и защо се случва това нещо точно на мен. В началото нямах никаква концепция, просто се опитвах да вляза в ума на котката и някак си да пресъздам света около нея през нейните очи. Как една котка би възприела нещата, които се случват в един апартамент. Румен печели за теб известност, дори сме те виждали на корица на списание. Да, успявам и аз да се намърдам под светлиница на прожекторите от време на време, за което съм благодарна. Вече пета година продължава това нещо. Сюжетите започват да се изчерпват, понеже сме... То няма хора, ние сме трима човека реално, аз и двете котки. И освен това, интересите на котката са доста ограничени. Тя може би не се интересува много от политика, не се интересува от интимния живот на звездите, не се интересува от световното по футбол. Едно нещо, което Румен обича да прави по празниците е да призове хората да не ползват пиратки и бомбички и всякакви такива неща, които вдигат шум по празници. Той това го прави всяка година. Това е едно от нещата, които задължително ще направи. Правим си тук малка коледна фотосесия с някаква по-празнична снимка за Коледа и някакви такива неща. Звучи много лесно една фотосесия, обаче разкажи ни колко време отнема една такава фотосесия, защото все пак и Румен трябва да е в настроение за такава. Ами, може да отнеме и завинаги, може нищо да не стане. И може наистина изобщо нищо да не се получи, да отделиш 3 часа и то просто абсолютно нищо да не става. А понякога просто остава за секунда, ако оцелиш точния момент. Обаче, нека да погледнем цялата тази тема, целият фурор около Румен като бизнес. А ти някога всъщност представила ли си, че от това нещо можеш да изкарваш пари? Не, естествено, не съм си представила и до някъде справо. В смисъл, ако бяхме в Щатите, щяха много добре да ми се подредят нещата, обаче в България не стоят точно така. Ти ако искаш, сподели с нас, ако не искаш, недей, но Румен помагал ли ти е в семейния бюджет? Да, включва се определено съвсем. Мога да кажа, че взема достойно място в доставчица на семейен бюджет Румен. Той работи много. За разлика от повечето инфлуенсери, които може би аз си представям, че изкарват парите си, правейки платени, спонсорирани съобщения, реклами, такива постове спонсорирани, платени постове, така да се каже. Румен предимно, той това го избягва, предимно разчита на творчеството си. Издава книги, които продава, прави мърдж, ето тези чашки, които са календари, всяка година този е шести подред. И все пак, фирми свързвали ли са се с теб, с молба, ако може Румен да рекламира нещо? Даже он в четвъртък, но седмица бяхме в един голям софийски мол и заснехме фотосесия с него пред коледната елха. И става много интересно. Надявам се на него да му е било интересно, не само стрес. Той би могъл и повече да помага, обаче аз трябва да му помагам повече на него, за да може да... Точно това е една от основните теми според мен. Защото зад успеха според мен си стои доста здрава работа. И ти си като нещо като асистент на Румен. Да, освен че стаж на туалетната съм и асистент. Основната ми функция естествено да му чиста туалетната, но освен това, както забеляза, аз живея на трети над партер и няма асансьор. Една книга тежи половин килограм. 1000 книги тежат колко? Аз съм ги пренесла до... с помощ от приятели, естествено. В смисъл, много работа има от всяко естество. Това беше, уважаеми зрители, животинското издание на рубриката Хора сред другите, а пък ние с асистентката на Котарака Румен и с Румен, който е някъде тук, но сега се е скрил от кадър, ви пожелаваме едни хубави, весели коледни празници. Със следващия репортаж ви отвеждаме в отдела по картографски и графични издания към Националната библиотека, който крие наистина впечатляваща колекция от стари карти, глобуси, атласи, картички, плакати и какво ли не. Тези, за които сега ще ви разкажем, са първите български поздравителни картички за Коледа и за Нова година. Повече за всичко това ще разберем сега от Косара Николаева и нейните събеседници. Здравейте! Да ни разкажете за старите поздравителни коледни и новогодишни картички. Да, ще започнем с първата картичка, която е отпечатана в България като коледна и новогодишна картичка от 1896 година.
Този миловиден портрет с ангелско излъчване досущ бил продиктуван от западноевропейската тенденция, която диктувала облика на поздравителните картички у нас. Началото поставя естествено цар Фердинанд и на тази картичка изобразен малкият цар Борис, който е приел тогава православната вяра, неговото кръщение. И тази картичка се използвала за поздравителна коледна картичка веднага след нейното издаване. Всъщност, наистина, фамилията на цар Фердинанд поставя началото на поздравителните картички в княжество България. В началото те са черно-бели, постепенно започват да стават цветни, да се оцветяват. Интересно е, че и днес семейство Сакско-Бургоцки продължава своята дългогодишна традиция, а личната им колекция от поздравителни картички за коледните и новогодишни празници е една от най-богатите, печелила редица отличия. За времето си обаче, когато традицията прохождала и у нас, едни от най-емблематичните си остават коледните картички, адресирани от фронта. Тогава правителството обръща специално внимание на кореспонденцията между войниците и техните близки, тъй като са считали, че това поддържа техния боен дух. И имало е специални коли, автомобили, с които се е карала тази военна поща. Тя е била с приоритет, както вагоните с боеприпаси. И тези коли са се използвали само за кореспонденция, за картички и писма. В това време, между 1910 и 1920 година, става така модно да се правят ръчно изработени картички, т.е. да се рисуват, да се украсяват с различни материали, с таньол, с разни тъкани са използвали. Тук в библиотеката за нас е много ценна. Имаме една така колекция, малка колекция с ръчно изработени картички от Илия Бешков. Той е известен с неговите сатирични, критични отношения към действителността. В най-общи линии темите на картичките били религиозни, а силната протестантска вълна наложила богатата орнаментика в художествените интерпретации. Въпреки че винаги имало ярки изключения, като тази коледна картичка с рекламен привкус. Това е цветна картичка, това е пощальонът Симеон Стойков, който е изработил тази картичка. На нея се вижда именно пощальон в униформа, който дава писмо, нали, на млада жена с детето й. И самият той отзад на картичката е написал едно много така симпатично стихче, нали, за новата година и по този начин показал своето отношение към неговите адресати, към които той е носил тези картички. В един момент хумористичните картички също стават много така популярни и търсени в някакъв смисъл. Ето тук имаме Шопски календар от 1981. Набляга се на тези празниците, които са съпроводени с хапване на свинско месо и с пиене на повече алкохол. Така че това са някакъв вид, нали, времето изисква от този тип картички да бъдат създадени. Впоследствие се налага една не чак до там креативна тенденция. Стилизирани клонки, кристални чаши препълнени с пенливо вино и фойерверки. Но пък днес все повече автори превръщат поздравителните картички в своя запазена марка. И ако хората вече не лепят пощенската марка на гърба им, поне ги прикрепят към красиво опаковани подаръци. Скъпи приятели, сега следва разговор с един лекар, който служи в храм Свети Георги в столицата. Той е живото доказателство, че медицината и вярата могат да вървят ръка за ръка и не само да не се взаимоизключват, но и да си помагат. Доктор Камен Данов е началник на отделението по гастроентерология в Пирогов и е
и подиакон в храм Свети Георги, член на епархийския съвет на Софийската митрополия. Той казва, че вярващите пациенти минават през заболяванията по-леко, възстановяват се по-бързо и не падат духом. Много ми е приятно да ви посрещна. Доктор Данов, заповядайте при нас. Добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Много се радвам да ви видя. Заповядайте, седнете, защото вие наистина сте живото доказателство, че вярата и науката могат да вървят ръка за ръка. Как тези две призвания, мога да кажа, се вплетоха в душата ви, в сърцето ви? Бих казал, че това нещо стана постепенно, може би неочаквано, но всъщност много фактори са се натрупвали в времето. Винаги съм имал определен интерес, тъй като аз обичам да чета, интересувал съм се от църковна история и може би най-вече от църковна музика. Като че ли съвсем случайно, посещавайки по-скоро като туристическа атракция един манастир, Тържишкия манастир, попитах откъде мога да взема свещичка и един свещеник, незнайно защо, реши да ми обяснява как тече богослужението, показа ми богослужебни книги, нещо, което много ме впечатли и започнах да се интересувам. Малко по-късно забелязах, че всъщност започнат я да се строи тогава храм в Александровска болница, където работех по това време. Не е довършен, покрива тече, всъщност вътре няма нищо, а в същото време много хора ходят там, искат да запалят свещичка, да се помолят. По това време имаше една жена, която се грижеше почти доброволно за храма, но реално погледнато, наистина той беше празен, беше една сграда, дори нямаше и доставка на църковни свещи, това, което най-често търсят хората. И ме накара това нещо да се замисля, че след като толкова много хора от пациентите влизат там, явно имат нужда от действащ храм. И така започна една инициатива с още няколко колеги да се опитаме да довършим този храм, да бъде така в цялостен вид, да бъде изографисан, да има олтар, докато се стигне до момента, в който Негово Светейшество, Софийския митрополит и български патриарх, освети храма. Може би това е в кратко с историята. Как е започнало при вас това емоционално, бих казала, вплитане? Колко хубаво и колко щастлив сте били да попаднете на добрата воля на този свещеник тогава, в началото, защото една моя приятелка веднъж ми каза, че се страхува да влиза в храм, не защото не е християнка, но защото не знае какво да прави вътре. Все се притеснява да попита заради понякога не толкова доброто отношение на свещенослужителите към миряните. И вижте, аз също съм бил в същата ситуация. Не знаех какво да правя в храма, дали има някакъв ред, по който трябва да вляза и по определен начин да се държа. Но все пак питах. Свещенослужителите, както и лекарите, както всички нас, те са плодове на нашето общество. Те не са по-различни от нас. Ако ние не се държиме добре в дадена ситуация, това не означава, че и представител на определена професия не може да бъде същия. Може да критикуваме, а в същото време да не виждаме себе си. И те са хора като нас и е възможно не всеки да ни обърне внимание. Има, разбира се, и много книжки, като например нашата вяра на архимандрит Серафим, която човек иска да чете книга аналогова. Има, разбира се, и много текстове, които се намират в православни сайтове, където много подробно е описано. Всъщност няма нещо, кой знае какво, което човек трябва да направи, когато отиде в храма. Обикновено човек отива, за да се помоли или да бъде на богослужение. Ние винаги се молим, естествено, да ни се даде нещо. Рядко се молиме за благодарност. А е най-хубавата молитва тази за благодарността. Най-силната молитва. Разбира се. Ще си позволя да покажа на нашите зрители сега две книжки, които аз намерих в Клисурския манастир, в музея, където се продават. Едната се казва «Жажда за вяра». Може би сте попадали на нея. Там много по обикновен начин са написани правилата, така да се каже, и житията на светците. Така че човек по съвсем семпъл начин да влезе първите стъпки на вярата, както и аз, Град ти, град, една книжка за деца, която пък също може да въведе най-малките в тези
трептения, бих могла да кажа. Казахте, че това е бил тогава за вас първия храм, на който сте попаднали. Сега обаче от днешна гледна точка в много болници започва да се строят храмове. Вие казвате, че по-лесно се лекуват пациенти, които имат упование в Бога. Доказателството за това? Аз ще си позволя да цитирам един мой приятел, който за съжаление вече е покойник, отец Ангел, който беше духовен надзорник на Софийска епархия. Сравнително малко време преди той да почине, ми каза: брат, цитирам в момента, вие виждате самата смърт. Ние в църквата, когато опяваме, виждаме продукта на смъртта. Обаче няма начин вие да не видите безумието на смъртта и всъщност, когато се замислиш по-дълбоко, да не разбереш смисъла на Възкресението. А пък Рождество е това, което е преди Възкресението. Невместимия се вместява в човешко тяло, нещо, което е много строго богословска формула, но когато човек се замисли върху нея, оттам идва тази тиха радост. В яслите, без някакви отрупани трапези, без нещо, което да се случило по такъв един тържествен начин, в тази тиха нощ всъщност ние виждаме едно вселенско чудо. Чудо. Най-голямото чудо, в потъването на което сме благословени да бъдем. А сега да ми кажете една интересна история. Прочетох, много болници, да не кажа, почти всички имало храмове. Знаете, всякакви функции на църквата са забранени след 45-та година с влизането на тогавашния закон за вероисповеданията, така да го кажем. Спира и тази помощ, която се дава на различни хора, т.е. социалната дейност е забранена, раздаването на храна, на дрехи и прочие и прочие. Тогава се разровихме в архивите и се оказа, че дори в Александровска болница е имало или е започнат да се строи храм. И епископ Сиони в една среща с него съвсем случайно в семинарията разказа, че когато е бил архимандрит, е присъствал на първата копка, примерно на храма в Александровска болница. Тогава дядо Максим е бил софийски митрополит и български патриарх. И представете си, това е нещо символично. Просто изкопава се едно малко количество пръст и попадат на крайъгълния камък, който е една капсула или шише, в която има молитва, която е поставена от екзарха. На това огромно поле, което е ливада, поляна, в която няма нищо, да попадне точно на местото, където в стечение на обстоятелствата е поставена тази капсула. Ние не знаем дали храма е бил на същото место, защото много дейности, много ремонти са се случвали. Купано е за различни водопроводи, канализации, информационна система, но тя е попаднала там. И разбира се, това затвърждава убеждението, че има нужда от храм на това място и слава Богу, той в момента е в услуга на всички, които имат нужда на това място. И пациенти, и персонал, и хора от квартала, които биха желали да отидат и да го посетят. Да ви попитам, в омаята на празника, когато чуваме отвред коледни песни, светлини и блясък, какво забравяме покрай тази омая? Това е един празник на равносметка и на по-скоро празник на тишината, като известната песен «Тиха нощ». Не е важно, както един мой приятел свещеник, пак ще цитирам, се шегуваше: да не забравяйте точно да си преброите броя на ястията на масата на бъдни вечер. Всъщност това няма абсолютно никакво значение. Да, разбира се, малките децата, те се радват на подаръците, но по-важно е вниманието на близките, на хората, които са около нас, което ние ще получим, което ние ще дадем. Да седнеме в тихата нощ, да бъдеме в мир със себе си и с околните и да си дадем една равносметка за това, което се е случило. Това е нещото, от което може да започнем в този празник. Не е необходимо да правим една огромна купчина с храна, която едва ли ще успеем да изядем. Да, и по-важна е храната за духа, а не храната за тялото. Това да не забравяме. Разбира се, по отношение на поста, все пак, тъй като сме
все още в постно време, е казано, важно е това, което излиза от устата, а не това, което влиза в нея. Същото важи и за купищата подаръци. Наистина няма нужда от толкова много. Човек и с много малко може да живее. Аз благодаря за вашето богато присъствие в тази сутрешното предаване по Българската национална телевизия. Беше ми удоволствие да си говорим с вас. И аз ви благодаря. Благодаря ви, светли празници, докторе. Ние, уважаеми зрители, се разделяме сега и на вас ви благодаря. Разбира се, че бяхме заедно и днешното предаване, макар и по-кратко е то заради футбола. Дългите форми ще ги оставим за по-нататък, когато отмине футболната еуфория. С вас ще се видим отново на Коледа в празничното издание на Отблизо. Довиждане до другата неделя, но запомнете, започваме точно в 11:30 след богослужението за рождение Христово, което ще се излъчва на живо по Българската национална телевизия. Довиждане!